Левски. Спора дали е вчера или дали е днес или утре е абсолютно от никакво значение, когато става въпрос за личността на този, който е бил символ на водачеството, символ на чистотата за поколения българи. И всички сравнения, дори тези, които правим днес от тази трибуна, с Левски са, меко казано, нелепи. Дори когато казваме, че сме недостойни за него, това е малко. Левски може да бъде сравняван само с християнските апостоли. Преди да стане водач на комитети, той е иеродякон Игнатий. Ръкоположен, обучаван в богословие, служил в храма. Да припомня, дяконът в църквата е служител на олтара, пазител на реда, посредник между свещенодействието и народа. Левски напуска расото, иеродякон Игнатий напуска расото. При него обаче няма бягство от вярата, има пренасене на служението. Той заменя расото с хайдушко облекло, кандилницата с комитетска мрежа, амвона с българските села. Но запазва моралната строгост, отказа от лична облага, убеждението, че делото е по-голямо от човека. За да стане апостола на свободата Левски. Това е апостолския дух. В християнството думата апостол идва от гръцки апостолос и означава пратеник, някой, който е изпратен. В християнството това е човек изпратен със свидетелство, не с сила, с истина, не с власт, с жертва, не с облага. Апостола върви преди другите и поема риска, носи вест, която не е негова лична служение, приема страдание без озлобление, свидетелства с живот, не само с думи. Християнският апостол не търси за себе си спасение, а свидетелства до край. Левски не приема помилване, не предава другите, не търси изход за личния си живот. Той остава верен до бесилото. В това има евангелски паралел. Не като богословска аналогия, а като етичен образец на саможертва. Защото той обикаля като апостолските мисионери, основава общности, комитети, както апостолите основават църкви, проповядва идея за свобода, основана на равенство и справедливост, живее бедно и умира сам. Титлата, която му е дадена, апостол на свободата, не идва от държава, нито от институция. Тя идва от народната памет, която се усеща като духовна мярка. И когато българския народ нарича Васил Левски апостол на свободата, това не е поетична украса. Това е духовно разпознаване. Поклон пред светлата му памет. Благодаря ви, господин Цонев.